нещо май бъркате, ама се събудих. Не да, ти Янислав ли си? Да, ще трябва да те губя, за дето пушиш. И то Ево, много добро, и то Ти, виж сега, преди това не беше по-странен, ама не мога да ти обясня точно какво се случваше. Толкова беше странно. Ако Даже е не мога да ти кажа какво по-странно, ако е по-странно от такова, хвърляш букука през нощта, Не Харман е ли? букука. Някакъв букук, просто хартийка. Някакъв Такова. букук през нощта, заедно с Бери, идва някакъв А бе, полицай не и е те с мене. спира. Бери, не е с мене, аз стоях само да го коша. А, Но сме тогава навън с още него. по-глупи. Да, защото той... Да си кажа върнал какво си спомням, защото нали, този букук е важна част от историята, той не е просто букук. Не е който и да е Ама букук. Това е не знам дали ще мога да ти дъбукука. го... Не знам дали ще мога да седя точно какво беше. Значи, нещо бяхме се събрали с Бери, баща ми, моя баща и неговия баща. Така. И някъде, да кажем, че сме яли. И Мгм. после нещо ядосахме на Бери баща му. Набери Така. баща му. Да, го ядосахме. Така. И той взе някаква кола, да, която не вика, сега за 10 толкова лоши и ще няма е била на Бери колата. А, понеже казва, понеже сте лоши и тръгва сега някакви бои в самата кола. Не знам точно как е точно идеята. И в смисъл, и сменяше нещо там, трябваше да го сипваме с някакви малки като капачки, нещо такова, а пък тези капачки, ти само ги изсипваш и после ги хвърляш. Така. Аз точно тези капачки хвърлях, деца били мръсни с боя. И точно за тъгъла там, където го правихме, то беше някъде навънка, в като автомивка или нещо такова, за тъгъла имаше полицейска кола. И казах да не отиваме там. И аз не отидох там, отидох в другата посока и там ме спря полицая. Много Общо се взето е радвам, че това. записвам в момента. А, трябваше да бъде запазено за бъдещите поколения. Съгласен съм. Това ти го набери. Да, ще го пратя и сега. Защото аз не му казах цялата история, защото не мога да се спомня много добре за жалост.